Вярвайте в България. На никой друг. Тя не е на Борисов, Пеевски или Радев. Както вече ви го казах. Запомнете го. Осъзнайте и друго. България е видима и невидима сила и мощ, която пречупва гръбнака на всеки търговец на кръв в нея. Ефективната борба срещу сектите у нас започна преди около 2 години. Защото си позволиха и дръзнаха не само срещу държавността, а срещу всеки български гражданин. Към този момент цялата банкова система беше поставена в поредната скрита криза, а оттам и цялата държава. Последствията от неприлагането на незабавни мерки застрашаваше изпълнението на международни договори с ключово значение за стабилността. Разкривам ви този нюанс, за да разберете, че в България все още има здрави сили на различни нива, които нямат почивен ден и работно място по вашата представа за това, но работят усърдно за преодоляване на всяка заплаха към страната. Истината е, че деструктивните религиозни и прочие организации се използват от определени лобистки кръгове за постигане на частни, а понякога на антидържавни интереси, срещу интересите на националната държава. Деструктивната сила идва от ефективно взаимодействие с външни за страната ни сили, които пък имат за цел да придобият скритата власт в страната и да установят частен дневен ред и порядки. Има държави, в които вече се случиха чудовищни неща в този смисъл, но те решават проблемите си по свой начин. Тихо. Защото сектите и всички форми на вече установени деструктивни организации имат частична, но постоянна политическа подкрепа от вече уязвени лица. Започват похода си с поквара на духа. Следва поквара на икономиката, поквара на политиката, пълна поквара на образователната система, поквара на човешките тела, поквара на децата и поквара на всичко живо, което е годно да им се противопостави. Похватите им са лицемерие, подлост, лъжи, духовна поквара, почти всички форми на зависимости, компромати, подкупничество, извратена сексуалност и безскрупулно разрушаване на човешки животи. Методите им са заплахи, изнудване, унизителни ритуални побоища и изнасилвания, финансови измами, гаври с човешкото достоинство, отвличания, самоубийства и убийства. Зад благоверните им лица с поставени маски върху тях са скрити истински деца на сатаната, които служат вярно и всеотдайно на своите и чужди болни амбиции, на сатанинските си ритуали и зависимости от всякакъв вид. Не се подвеждайте от думите им, защото лицата, които ги изричат, са отдавна мъртви души и нямат задръжки да погубят всеки заблуден дух. И точно тук е мястото на държавата. Тиха до безличност, дълготърпелива и бдителна, като дебнеш лъв. Решителна за уникално действие в точното време и място. Няма останали живи след всеки лъвски скок на тази наша тиха страна, която безпогрешно разпознава своите врагове, но и своите приятели. И няма случай, в който да не е успяла да се защити. В цялата си история. Сектите са външно тяло за нашата страна и нация. Метастази, създадени от психично болни и обсебени от нечисти сили същества, които са готови за всяка война. Тази обаче ще загубят. Властта на парите, лукавството и подлостта няма да ги защитят от зъбите на българския лъв. И никога повече няма да имат почва у нас, защото
корена им ще бъде изсушен, а отровните им плодове изгорени. Вярвайте в България. Тя знае какво да направи, как и кога. И как да счупи завинаги зъбите на лукавия. Следете много, ама много внимателно кои журналисти, политически партии, кандидат-политици и прочие застават в защита на сектанството. Изключително важно е да запомните какво и как защитават себеподобните си, защото точно на следващия ден ще застанат пред вас и ще ви говорят обратното, за да ви заблудят, обсебят и унищожат. Заблуждават ви, като атакуват по казуса и пред очите ви държавни институции по охрана на закона, установения в страната законов ред и на практика чрез това вършат същата деструктивна роля, която имат и самите секти. Всеки, който атакува държавните органи и оправдава чрез празнодумство и манипулации ритуалните изнасилвания на деца, убийствата и прочие, е част от тяхната зона на влияние. Сектите са проникнали като влияние в много партии в страната, има ги и в църквата. Има ги и навсякъде около вас, само трябва да отворите очите си. Затова трябва да бъдете много внимателни пред тяхната опитност да заблуждават, защото вашият живот и живота на децата ви зависи от вашата бдителност днес. България ще направи каквото трябва и както винаги. Но има нужда от вашата подкрепа. Подкрепата на нейните лоялни граждани. Вие подкрепяте родината си, тя подкрепя вас. Дори когато не я разбирате напълно. И дори когато си мислите, че е закъсняла с действието, в крайна сметка може би е решила още един сериозен проблем с чужди ръце и изцяло във ваша полза. Така се решават някои по-сложни правни или социални казуси във всяка демократична страна по света. А примери за това колкото искате. В крайна сметка всички граждани по света знаят, че където реже държавата, кръв не тече. И ще продължи да реже и кръв пак няма да тече. Мислете.